Пламъците се тръгнали около 11 часа. Огънят унищожи покривите на две къщи. Трета беше частично засегната. На мястото на инцидента бяха изпратени 4 противопожарни автомобила, а в гасенето се включиха 18 огнеборци. Жената се обажда, те на 112, и она вика, ама жертви има ли? Ма чакай, бе, ти противопожарните, бе, тогава питай за жертви. Като отидах, видях къщата в пламъци и прохода, през който може да се проникне до къщата, беше в много силни пламъци. А отвътре викаха хора. Нямаше никакъв вариант да се влезе. Една от изгорелите къщи е била закупена от младо семейство. Оня ден му виках, комина много гори, викам, на гуми мирише, викам, те с квартиранти управи сталацията, викам, да не гори на сина ми къщата. И той ни се обади и те, ето, днеска изгоря. Двете пострадали жени са майка и дъщеря на 75 и 48 години. Пред лекарите в болницата те разказали, че е гръмнала газова бутилка. Съседите им обаче предполагат, че коминът се е запалил. Вероятността е много голяма да се отоплявали с кашони, с гуми, автомобилни, и най-вероятно се е запалил комина. Едната, като я видях, като я изкараха, просто лицето ѝ беше мораво червено, като да беше сякаш опечена. Двете пострадали жени бяха закарани за лечение във Варна. Майката е с 15% лицево изгаряне. Състоянието на дъщеря ѝ е по-сериозно. Тя е с 42% изгаряния.